Умирате от жега или нямате какво да правите. Всички знаят, че със сигурност има боклук за изхвърляне. И по някаква причина вие можете да бъдете героя, който да се справи с тази задача. Нека да започваме. Първо отваряте кофата. Всъщност, първо трябва да знаете колко кофи има в апартамента. Понеже взех някакъв неудобен плик, няма как боклука да бъде прехвърлен по нормален начин вътре. И ще трябва да импровизираме. Верно бе. Значи натиквате го хубаво вътре, за да се събере още. И директно. Да, случват се и такива неща. Просто трябва да хванете боклука и да го сложите вътре. Ако го натикате хубаво в кофата, ще имате място за още боклук. Както се очаква. То почти няма боклук. Го прехвърляте в другата кофа. Да. И връщате обратно. Ще такива неща, взимате го отново и ето, така. Сега да продължим. Трябва да се проведе още боклук. Да, има. Просто го взимате и го слагате в кофата. Както виждате, няма място и боклука излиза. Абсолютно нормално нещо. Взимате го и го слагате обратно вътре. Още евентуално се наложи. Тук има още някакви боклуци, събират се и се слагат вътре. Вече имаме на разположение боклука в кофата. И единственото нещо, което остава, е просто да го изхвърлим долу. Затова отиваме долу. И като докато сме се запътили до кофата, просто си разглеждаме боклука. Остава само да се върне кофата. Обаче тя е в ужасно състояние, защото някой не е сложил плик. Няма значение, въпросът е да сме изхвърлили самия боклук. Така че може да си остане и така. Все пак сме пипали боклуци и в случая аз така един, че го пипах само с едната ръка, за да снимам, така че... Ще пипът ви е харесал, така че дайте палец нагоре и ще се видим в следващото видео.